Уникален е с това, че това е единствения храм, който откриваме на територията на Филипопол. Първо това, свързан с града. И второ, уникален общо взето за тракийската култура, защото такива храмови хирони, построени в чест на някой владетел или парадинас, който го няма убити някъде, не е погребан тук, се изгражда такъв храм, за да бъде почитана неговата памет, се открива за първи път. Този храм е свързан по някакъв начин с по-висшата духовност тогава в 13 век. Другите находки са ни съответно керамика от същия период, много керамика от същия период. Това, което открихме на ниво под, пода е от глина смесена с счупен бигор, са останки от обредите, които са извършени. Това са счупени съдове и голямо количество животински кости, свързани с самите обреди, самите поминателни обреди, които са извършени в продължение на доста време в този храм. Тук всъщност ще минава една пътна артерия, която ще свързва два квартала, чакана от доста дълги години, която да облекчи трафика в града. И с оглед на това, че ще е близо до тази пътна артерия, би било най-добре да се направи парк, който да е с археология и с атракциони.